Здравейте хора! Здравейте хора! Това е нашия клип. Сега ще започна. Така. О, извинете! Забравих да представя моя брат Дани. Здравейте! Така Днес казвам с моята сестра Али. Аз ще й помагам. Един път, тя като загуби сега, аз само един път ще играя. Да. Виждали, някои хора са виждали клиповете. Извинете, аз играя вече на телефона. Малят играе на моя таблет, да. Така. Дани, ще ме оставиш ли да кажа нещо? Да. Така. Сега днеска правих същия клип, обаче нещо се махана, но спечелих тая нова героина, затова стайно. Хайде, да започвам. Без да съм започвала, какво да започвам? Така. Хора, върнах се. Така. Браво, Али. Браво! Благодаря. Благодаря. На кого ми кажеш благодаря, бе? Не прикольно. На мене. Или пък го викаш на себе си? На себе си. Ей, какво се разсеява? Извинете, че не говоря, но просто не знам какво да кажа на вас. На големите си фенове. Та няма фенове. Да, знам. Хора, вие сте моите герои. Аз много ви обичам. Пожелавам ви късмет в вашите клубе. Брали. И аз ви пожелавам късмет. Дано да ви е... Добре, хора. Да сте имали много харесвания. Сега това е Данто. Сега ще ме видите как съм. Сър стил. Ей, разсеях се. Да. Така сега Данто ще играе, затова той да говори. О, да. И що пък трябва да играем, за да говорим? Да. Не може така. Може. Човек, събери ми купче. Тук няма ли купчета? Ти си факио! Не трябваше да чуя, какво казах. И загубих. Нарочно, защото спрях паузата. За да ви факио нещо. Няма го кажа. Дани, защо викаш факио? Извинете бе, че викаш факио. Това не беше... Хора, ако ви е харесал клипа, не знам. Харесайте ми клипа, защото ще се изненадам. Изненадайте ме, хора. Извинете, че Какво искаш да кажеш, Дани? нищо. Хора, това е последния път, който ще играем. Не ставаш да правиш клипове. Сериозно? Да, казвам ти. Добре, това беше, хора. Днес да ви хареса клипа. Трудя... Хора ще ти харесат клипа. Добре, бе!
Трудих се толкова много да... Трудих се толкова много за този клип, но да ви е харесал. Така, това беше, хора, довиждане.